Продаде и спечели незаконно 1 милиард лева.
това са факти, това са доказани неща, но няма нито един затвора, защото цялата тази политическа мафия на ДПС се закриля от Станишев и от Първанов. Ние трябва да кажем край на това положение. Ние трябва да пратим ДПС там, където е, където му е мястото, извън политическата сцена, а мафиотите в затвора! Скъпи съратници, брате българи, не трябва да си правим иллюзии, че пътя ще бъде лек. Ние трябва да сме готови на усилия и трябва да сме заедно. Тази енергия, която сега тук показваме, трябва да бъде енергията на народния гняв, който непрекъснато да им показва какво точно искаме. А ние искаме те да си отидат колкото може по-рано да отворят път на едни предсрочни избори и народния вод да се пренареди така, че в българския парламент да има само български партии, българското правителство да бъде съставено от българи, които милеят за своята родина, които не се продават на чужди столици и служби и които не ограбват собствения си народ и наричат това икономически успех. Ето такива българи сте всички вие тук. Ние имаме най-големия ресурс, ние от Атака, защото това е ресурса на целия честен български народ, който беше изхвърлен от социалната система и оставен да се оправя както може. Защото трябваше да се проведе тази криминална... Трябваше милиарди и милиарди да бъдат откраднати от българина и това да му се представи като най-нормален преход. Не, това не е преход. Това беше един път към ада, който ние трябва да прекъснем. Това беше един път, на който ние трябва да сложим край и да кажем, че повече не вярваме. Не вярваме на тези, които ни лъгаха. Искаме България да е на българите, искаме българи да управляват страната, искаме виновниците да влязат в затвора, искаме да се реприватизира заграбеното. България ще докаже, скъпи съратници, че в България има пари. И че когато ви кажат, няма пари за пенсии, това е лъжа. Има пари за пенсии, но те се ограбват. Те изтичат от България и облагодетелстват чужди банки, чужди паразити и всякакви мошеннически фирми, като Гадзеви, които купиха БГА Балкан за 150 000 долара. Всичко това беше допуснато от тези хора, които и сега са в парламента, които и сега ни учат на демокрация и които казват, Атака са лоши. Те са екстремисти, те са фашисти, те са лоши. Да, ние им развалихме комфорта, но това е само началото. Защото ще им го развалим още повече. Защото те ще се запознаят с килиите на Софийския централен затвор. И там ще видят откъде изгрява слънцето. Скъпи съратници, брате българи, когато ви казват, че Атака няма алтернатива, това е лъжа. Атака има алтернатива. И алтернативата е това, което се краде, да бъде върнато. Този, който е крал, да влезе в затвора. Капиталите да престанат да бъдат източвани от България. И ще ви дам един пример само, до който може би повечето от вас не стига, защото той е далеч от нашето битие. Той е в сферите на висшите финанси, на такива мафиоти, престъпници с белия кички, като Милен Велчев, Николай Чувасилев и другите юпита, които ги оставиха да вършеят нашата родина и да ни ограбват. Какво направиха тези кръци, които бяха обявени за най-успешните министри, мистър икономика и така нататък? Те сложиха българския валутен резерв, милиарден резерв в банки, от които се взимат 3% лихва само. В същото време взимаме заеми с 8 и 9% лихва. Ето и как по един елементарен начин се крадат българските капитали. И това хората от народа не го усещат, защото той е някъде далеч от тях. Но то става и то става, защото тези престъпници, правителството на Симеон, при това на Костов и сегашното вършат едно и също. Те вкараха България в една колониална схема, която означава мизерия за народа, богатство за една върхушка от 1% и капиталите да изтичат навън. Всичко, което работи, да се приватизира за жълти стотинки.
и да бъде дадено на чужди фирми, които сега идват тука, слагат бордове на директори. БТК, телекомуникациите на България, едно печелищо предприятие, беше продадено за жълти стотинки на стойността на кабелите. И сега го управляват чужденци, които взимат по 20-30 хиляди евро месечни заплати. Защо, питам аз? Кое налагаше тази продажба? Кое налагаше тази кражба по-точно? Нищо, освен перверзното мислене и долнопробните мошеннически далавери, които извършиха правителството на Симеон. И преди това да не забравяме това на великия демократ Иван Костов, който сега говори за силна България. Тези, които превърнаха България в най-слабата, ограбена, опоскана държава, сега говоря за силна България. Това е позор и ние трябва да ги схвърлим от този парламент. Те вече не са достойни да влизат там. Скъпи саратници, братя българи, чува ли се там отзад? Чувате ли там отзад? На Раковски и още по-назад. Докъде сте? До НДК. Ето това е група граждани. Утре вестниците ще пишат, че сте 500 души. Здравейте, 500 души! Скъпи саратници, брате българи, нашия поход към властта, нашия курс към предсрочни избори е свързан с ясна програма. И Атака трябва да знаете, че има програма, с която да върне България на българите. Това е програмата на българския национализъм, който казва: българският бизнес, производство, услуги трябва да бъдат в български ръце, а не в съмнителни чужди фирми, които да ги купуват за жълти стотинки. И това ще стане, когато България се е в ръцете, във властта на Атака. България ще бъде на българите. Всичко, което се произвежда тук, трябва да се произвежда от българи за българи. И парите, които се генерират от този труд, да отиват за българите. Ние трябва да създадем пенсионен фонд, гарантиран от държавата. Нещо, което престъпниците не направиха 15 години. И този фонд да осигури ясни, точни и достойни пенсии. Има пари за това. Който ви каже, че няма пари, лъже! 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 Има пари, ако се сложи бариера на кражбата, ако се сложи бариера на контрабандата, ако се сложи бариера на политико-криминалната мафия, която, както виждате, когато дойде новото правителство на власт, само застрелва предишния гангстерски бос, който е обслужвал предишното правителство, и си назначава нов гангстерски бос, който да обслужва новото правителство. Така става и сега. Застреляха един гангстерски бос, който работеше с контрабандата си за предишния кабинет, който тъпчеше партийната каса и личните каси на управляващите при Симеон и Доган. Сега ще си назначат нов гангстерски бос, който ще направлява тези престъпни пари отново към висши правителствени кръгове. И трябва да знаете, че който сега върши това, той е не само параван, той е съучастник на тази криминално-политическа мафия. И това са хората, които са начало на властта, начало с Сергей Станишев, Ахмед Доган, Симеон Сакскобургготски и Георги Първанов. Оставка за тях! Скъпи саратници, братя българи, ние не трябва да се притесняваме, да наричаме нещата с техните собствени имена.
Ние не трябва да се притесняваме да наричаме мафията мафия и народа народ. Ние не трябва да се притесняваме да казваме истината, да посочваме грабителите, крадците, измамниците на българския народ и те да престанат да се представят за нормални политици, които развивали някаква нормална политическа система. Че така трябвало, така било в света, така било в Европейския съюз, така било в Азиатския съюз. Не, не е така. И трябва да знае, че те ви лъжат. И че никой отвън няма да каже копче, ако ние тръгнем да осъществяваме нашата програма. Нашата програма на реприватизация. Нашата програма на ревизия на всички приватизационни сделки, които нанесоха щети не 30 милиарда. Те са много повече. Но ние ще направим програма за разследване на тези грабежи, за връщане на парите, защото аз знам къде стоят парите и на Иван Костов, и на Симеон Сакскобургготски, и на Ахмед Доган. И ние ще направим възможното да върнем заграбеното. И когато ви казват, че искат да забранят партия Атака, те трябва да са наясно, че искат да забранят българския народ всъщност. Не могат да забранят българския народ. Не могат да забранят българския дух, който ни води и който ще ни води в битката за България и за напред. Не могат да забранят българския дух, който възкръсна през 1878 година и който ще възкръсне и днес на 3 март 2006 година, защото от този ден ние сега правим своята заявка за властта. Саратници, от днес нататък ние започваме една трудна битка. Ние трябва да сме готови всяка седмица, всеки месец да свикаме също така по традициите си, по знамената си, с тези хора, които днес са тук. И ако се налага, да стоим до парламента, да стоим до Министерския съвет и да искаме техните оставки, защото тяхната наглост стана прекалена. Ние трябва да сложим край на това ограбване. И трябва да кажем, че тази тройна коалиция е вредна за България. Тя е тумор за България. Оставка, Атака и победа! Скъпи съратници, така както съм пред вас всеки ден от екрана на телевизия СКАТ, от страниците на вестник Атака, както съм пред вас и сега тук, аз ще бъда непрекъснато пред вас, за да ви казвам какво следва следващия момент. Какво правим, за да ги накараме час по-скоро да си отидат. Атака! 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 Победа! Всеки ден, всяка седмица ще заставам пред вас и ще свиквам отново тези колони, тези безкрайни редици, защото само по този начин, с този граждански натиск, ние трябва да ги накараме да си подадат оставката, да напуснат парламента, правителството и да доведем нещата до предсрочни избори, за които трябва да сме готови във всеки град, във всяка община, да подготвяме хората, които да застанат на точните места. Ние повече не трябва да допускаме подставени лица. Ние не трябва да допускаме
хора, които се представят за националисти и след това отиват да гласуват за ДПС. Никога вече това! Ние трябва да сме готови за нашия граждански натиск, а ние, депутатите от парламентарна група Атака, трябва да сме готови, ако се наложи, да напуснем парламента, да тръгнем сред хората, да бъдем всеки ден сред вас и да обясняваме какво ще правим, защото в този мухлясал парламент вече няма какво да се прави. Там те са се сговорили да предават българските интереси и те искат само едно, да грабят, да грабят, да грабят и пак да грабят. Но ние трябва да дръпнем килимчето под краката им. Мекото килимче, на което някои хора от 15 години са свикнали да стъпват. Ние трябва да го издърпаме от под краката им и да им покажем кой е господаря в тази държава. Кой е суверена? Българския народ. Това сме ние. България на всичко. България! България! Атака! Победа! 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 Тези от вас, които са дошли от провинцията с автобуси. Автобусите им са паркирани на булевард Дундуков, като слезете по улица Раковска. Много моля да се разотидеме мирно и тихо. От нас се очаква да започнем да буйстваме и да правим изстъпление, което ние нямаме намерение да правиме. Ние нямаме намерение да го правиме. Затова, моля да се разотидите мирно и тихо и да освободиме този площад за нашите гвардейци, които вече официално да отбележат националния празник на Република България. Много ви благодаря! И едно работно съобщение. Всички областни координатори и председатели на общински сборове да се явят на импровизираната трибуна. Работата започва от сега. На останалите на добър час. Ascultă-mă, mi-e poate.
Изключвам. Ето, ето. Това е господин, да. Може ли да ви питаме? Хареса ли ви митинг? Моля? Хареса ли ви митинг? Костър Шавен съм. Откъде сте? София. София. Да, София. Какво? Член ли сте на Атака или сте... Симпатизан. Симпатизан. Изгледаха с всички партии, всички излагаха народа и съответно ще вярваме на Атака. Мислите ли, че това е алтернатива сериозна? 100%. Убеден съм. Ето вижте народа, колко сме много, така че народа вече вярва само на тях. На някой друг. А не би ли създало някаква омраза това отношение към турци, цигани, не, евреи? Защото имаше такива изказвания. Турците са много добри хора. Имал съм колеги, работил съм с тях прекрасно. Ето ги тия наречени, както ги нарекохме, мафиоти. Точно тия подбуждат тая омраза, така наречена. А отношението към циганите и евреите, което беше така в някои... Евреите са малко, но не ги познавам много. Не, имаше такива тенденции в скат от Атака, малко настроени... Виж са, обръзнаха ни циганите да ни крадат в провинцията, побоища, убийства и никой не им търси сметка. За което... Те не търсят сметка и на българите. Редко се чува това нещо. Българин... Много е чумно, да. Ако искаш да отидем някъде друга, да... Благодаря ви. Това е, моля. Страшно много. Страшно много. Откъде сте? От Панагюрище. Ще сте специално. Да, специално. От него сме дошли специално. С лични преводи сме. Лични преводи. Има ли поддръжници на Панагюрище? Има, да. Има. Кое най-много ви хареса от речите, от изказване? Всичко ни хареса. Хареса ли да се махне да... Та сган, та напас. Тройна коалиция, те комуняките и мандяки. След толкова много измами от 15 години, не се ли страхувате, че пак може някой да не излъжи? Нема да не излъжа, защото хората са с нас. Ами те и преди... На кой да вярвам? На Ахмед Доган не вярвам. Утре ще ни чукат. На кой да вярвам? Тръгнал съм без работа, аз не работи, това не работи, жена ми не работи там. Какво да направим? Вярвате, че този път няма да ви измам? Този път няма да ви измам, сигурно. Че няма да има грешка. Дай Боже. Дано да е така. Какво да ти кажа, братле? Питам. Да, разбира се. Да сме живи, живота ни учи. Нема работа, нема нищо. Всичко хубаво ви желаем. Лек ден. Извинявате, че малко сме ефектирани от... Ама и ни се карахме да питаме. Добре. Знаем, питайте първо вие. Питайте вие. Стадион Васил Левски, откъде е мощен? Стадион Васил Левски е точно в тая посока. Значи ще минете по Народното събрание, ще свиете в ляво и ще видите университета. И в дясно... Не, минавате университета и на канала, като стигате, има един канал, свивате в дясно и на 200 метра е стадион Васил Левски. Добре, благодаря. Значи, от тук, булевард Руски, надолу до канала. Сега ви кажи. Как ви харесва митинга? Харесва ли как? Откъде сте ви? Габрово, Трябва, Насивлево, Дряново. Има ли много поддръжници на Атака в вашия район? Защо задавате такъв въпрос? Ние сме част на телевизия и правим архив. Фирма, продуцентска, господин Волк, продуцент. Ето, че така. Част на филмова компания, греши, не телевизия. Събираме, правим архив винаги събития, които стават в България. Сме... Ами ще ви се наложи доста често да идваме тук. За напред, това е положението. Винаги идваме за всичко, така че... Това е положението, да. Така, според... Имате поддръжници във вашите райони много на Атака? Повече от колкото чакам. А кое ви накара да се присъедините към това движение? Бедност. Бедност. Нечестно. Достоен живот. Турски терор, цигански. Друго, какво да ви кажа? Разсипие това малко България. Ли? България беше разсипана за 15-16 години. Разбити, малко ли е това? Не сложиха никого в затвора с тези големи мужини. Политически уволнения от страна на БСП. Държат съда. Никъде не може да си защитиш трудовите права. Не, вие виждате.
Всичко се разсипа. За 15-16 години всичко се разсипа. 70 евро да дойде някой от Запада да ми направи разчет как да изкара месеца. Да, евро, да. Лева, 70 лева пенсия. Средната заплата, ти говори. За 80 евро кой ще ми направи разчет как да изкара месеца с три деца, семейство и така. Вие можете ли да го направите това? За 45 години? Не, кой не може как? Ами тогава това какво е? Това не е ли терор? Аз питам вас, аз. Вашето мнение, моето мнение не е важно тук. За 45 години трудов стаж да имам 160 лева пенсия. И съм работил и съм затувал всички... Не ви ли притеснява малко? Чува се по пресата и някои така неща в телевизията, на СКАД специално, че има едни настроения малко неприятни към етническите групи, към евреи, към турци, към цигани. Аз мисля, че той се изкуствено се създава от медиите. Това настроение са повече към самата партия, ръководството на партията. И на цигани, и на сега. Вижте, върхушката е едно, хората са съвсем друго. На сила бяха вкарани ДПС в това управление, за да може да ги пазят. ДПС пази цялата върхушка. Цялата работа е... Не, че Първанов иска сега да спечели с турски гласове. Това е малката част от истината. Голямата част. ДПС пази тази власт. И те в един момент ще изкарат турците с безплатни, а ние си плащаме от мизерните заплати едой на тук. Ще ги изкарат на контрамитинг и така нататък. Добре, мислите, че турците се поддават... Разбира се, аз съм 100% българин, сивял съм сред тях и ги познавам много по-добре, може би от много хора. И какво мислите? Не ни мислят доброто. Моля? Не мислят доброто. Ще не мислят доброто. Аз знам турски и като се движа в турско общество сред турци, те не подозират това нещо. Чувам приказки, които сигурно... Не знам какво ще бъде. Добре, какво да правим? Какъв е... Пред вас изхода. Света да научи истината за България. Не, без външна намеса няма да стане. Чакайте, сега турците ли напред? Добро, какво трябва да ги обесим, да ги изгоним, да ги... Как се решава въпроса? Това го казва БСП. Тя насъсква хората. Как се оправя според вас? При този факт... Това е световен проблем. Да. Истината трябва за България да се научи. От световните факти, от великите сили да се знаят. Защото те знаят нещо друго, но не е истина. Добре, какво ще направят те при положение, че знаят, че турците мразят българи? Какво могат да направят другите страни? Те много добре, по-добре знаят от нас. Добре, те в момента избиват българския народ, вие какво искате? Вие какво мислите? Как трябва да се постъпи? Да се приобщава, да се мразя, да се... Някакъв изход трябва да има. Някой питал ли циганите и турците дали искат да стават българи, да се приобщават? Добре, те водят български граждани. Никой не ми пречи. Добре, но вие казвате, че нам се мразят. Значи има нещо, някакво напрежение. Това напрежение не е ли опасно? И как би могло да се превъзмогне? Така питам. Не може да се прогнозира. Навсякъде може да избие. Навсякъде може да избие. Защо те мислите, че те са по-привилегировани от нас? Разбира се. Турците. Турци и циганите не плащат ни ток, ни вода. Добре, за циганите този проблем е ясен, но за турците ми се струва, че не е това. Същата работа. Защото и те страдат и от безработица. 90% от турците работят, 90% от българите не работят. Спят и дори не ги допускат до социални помощи. Сте прави, ние сме снимали в турски райони, мизерията и гладурията е същата. Особено в малките райони, по родопите, по това, мизерията... Нямайте, но сте манипулирани до голяма степен. Не е така. Не, аз това мисля, са още впечатления. Хората, дали са цигани, българи, турци, цялото настроение на съскване на едни срещу други идва отгоре. Аз мисля, че обикновените хора мисля, че живеят не нормално, а еднакво бедно. Вие знаете, че често такива настроения създават сблъсъци. Кой е виновен за теб? Трябва ли да се поддаваме ние на тия сблъсъци? Аз не смятам, че се поддавам. Казвам, в момента. Че съм тук, че съм... Не. По принцип, като господина казва, че това се създават от върхушката, от политиците. Но ние се струва, че не трябва да се поддаваме на тия сблъсъци. И на тия противоречия. Кой е провокатор на тия? На този митинг? Не съм казал такова нещо. По принцип не трябва да се поддаваме на такова нещо. Ние не сме се поддали. Ние защитаваме достойния си живот, който трябва да го имаме.
Аз ви говоря като продължение на вашите думи, че има някакво отношение на турците към българите. Ако ние насъскваме това отношение помежду си, това би могло да ескалира и да създаде проблеми като в Косово. Никой като... българин не насъсква и срещу турците. Процесът е от обратната страна. От обратната страна е те търсят конфликта, турците и циганите. Които са циганите. И да, да, но българите предизвикаха с преминуването си на време. И защо трябва целият български народ да плаща заради това престъпление на БКП? Български народ участва, български народ... И цял живот ни трябва да плащаме данък заради това. Ама ние в момента плащаме. Искам да ви кажа, че не е реакцията само от другата страна, значи имаше от наша страна. И общо заето български народ мълча. Сега пак мълчи 15-16 години. Сега пак мълчи. Българският народ мълча като преименува като. Даже се радва. Той мълча и когато избиха 30 000 души след 9 септември, нали? Мълча ли? Разбира се, че мълча. Аз съм режисер, правил съм филма за лагерите Белене и Ловеч. Атанас Киряков. Лагерите е филма за лагерите Белене и Ловеч, които се излъчиха 90-та година по телевизията, съм ги правил аз. Така че знам много добре. Моля? И на Подем, завод Подем, проекти да. Един филм. Не може, поръчки се филми. Нещата може да се отправят, ако се промени избирателната система. Каква трябва да бъде избирателна? Избирателна система, мажоритарна. Сега вижте 15-16 години какво става. Депутат. На първо място финалиста, в друг регион на втора листа. Те се избират сами. Те се преизбират 16 години се преизбират. Не мислите ли, че никой от нас не повдига въпрос? Те се преизбират. Повдига въпрос как избран един депутат от нас, ако не излъже, можем да го отзовем от народно събрание? Никак. Това заривахнато като възможност. Еми защо не го искаме? Като идваме на тия митинги и на всякакви митинги... Ама те ни начуват. Те ни начуват депутатите. Няма значение. Ами значи, за какво ще гласувате тогава за тях? За кои? За всеки депутат, за който сте решили да гласувате. Но той един път сме се излагали и те виждат сега, че сме се излагали за тях и си му и добре, правят какво си искат. Ето сега ви сте в една нова така подръжница. Хората бързат. Хората бързат както. Една нова организация. Това е голяма дискусия. Повдигайте този въпрос. Той е много важен. Защото утре всеки депутат, за който както до сега десетки са лъгали и са ставали независими и така нататък, не може да бъде отзован. Трябва да има механизъм. Аз съм за пръв път на митинг в София. Никога не съм участвал до сега, защото знаех, че всичко това е сценарий, в който сме вкарани. Знаех го много добре. Разбирам. И ето това, ако се провали и вие да имате дял с това говорене, което в момента не го харесва. Може би не съм ви разбрал. Кое ни харесахте? Че трябва да се позвавате... Че ние провокираме турците. Напротив, обратен е процеса и той... Напротив, се направиха партия. Нищо не съм ви. Вие казахте, че има отношение на турците. Да, да. Страшно. Аз за това ви казвам, че аз мисля, че има и неблуди. Екмек, знаете ли какво е? Боли? Екмек, знаете ли? Ляп, нали? Ако не знаеш тая дума, ще стоиш гладен. Какво е? Ляп. Да, ще стоиш гладен. И лично Доган назначава за всички възлови места. Мога да ви посоча Гаврово специално. Той се дига телефончето и казва, този мой човек ще бъде там, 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 другия, така. Това не е ясно за Доган и като ви е ясно, това добро ли е? Как ще добро? Ето бандит! И българи ли са? Какви сме? Българи сме, ама добре, ама това не значи, че хората, които живеят и гладуват и турци, че сега са настроени срещу нас. Те ги настроиват и турците влизат в техния капан. Те ги настроиват, да. Пушката, тяхната. Добре. Всичко го приятел. Кажето и на българи и на турци е обикновеното едно и също. Докато не се сменят депутатите да стоят 15 години едни и същи. Господине... Те какво правят в парламента? С път като катари. Точно това ви казвам. Трябва да има механизъм, когато един депутат не си върши работа, да бъде отзован. Или повече от един мандат да влиза в парламент. Ама то достатъчно 4 години да лежи и да не направи нищо. Не прилича вече. Добре да ги стигнем.
От кой край сте? Монтана. Монтана. Членове ли сте на организация някой или сте само съм симпатизант? Симпатизант, да. Кое ви накара да дойдете на митинг? Какво е това? Това вече не се търпи на тройна полиция. Аз съжалявам най-много за хората, които действително финансово не можаха да се позволят да дойдат тук. Има и такива, които могат да си го позволят, а стоят вкъщи на масата и ще усещам, че ще дойде скоро времето на когато Георги Марковски заръча на Захари Стоянов да събере определени хора от четата и да изгори къщите на такива, които стоят така и не им пук. Защото като дойде време, точно когато допре нож до кокола, българина трябва да се бие без да мисли за имот, за къща, за жена, за деца, за деца, за такива. Въобще това е истината. И ще дойде това време, аз съм сигурен. Така, коя е сега главната причина, заради която сте тук? И главата причина специално за мен, примерно аз съм безработен, не мога да се намеря работа, от 2 години съм безработен, имам дете, семея съм. Това специално сте? Шофьор съм завършил. Това ти да е работа, не мога да се намери в България, това е истина. Постоянно търсим... И приятели, моля ви се, не се застоявайте, много е забавно, обаче трябва площада за армията. Мислите ли, че... А вие от коя телевизия сте? Не, това е частен филмов архив. Правилно. Мислите ли, че след толкова много лъжи този път няма да бъдете излъган? Еми, вижте какво, ние сме последния бастион наистина. Това мога да ви кажа. И съм сигурен. Откъде идва тази сигурност? Как откъде? От сърцето ми. Това е. И се надяваме... Просто вярваме на Волен и сме сигурни, че няма ни предаде. Това е истината. Благодаря ви. Чакай да мина от другата страна. Не, сила си. Не, защо? От Плевен. Дошли сте за митинга? Да. А има ли много подвижници атака в Плевен? Има, да. Коя е причината да дойдете тук? Тук еми, причината е, защото вече ни мръзна да налъчат маме, да награбят, да награбват. Аз говоря като човек, който е подложен на ограбване, на измами, на това, на това. От чия страна? От страна на правителството, на държавата, на властта, да. Плащаме таковата четвърта зима. Нямаме парно, а трябва да ни удържат, да ни начисляват там такса мощност, която ние не можем да плащаме. И аз съм казал, че няма да я плащам. Да ме съдя, който може да ме съди. Добре, кое ви дава гаранция да мислите, че и тези хора, за които сте дошли си, че няма да ги? Ами защото, така мислим, защото за сега те са най-неопитнените. Всичко друго е опитнено. Пробвали сте всичко? Да, лъжат на.
Аз съм бил привърженик на БСП-то, голям привърженик на БСП. Не съм бил член на партията, никой не. Но съм бил, но това, което става сега вече, не мога да го понася. И действително това, дето се казват, където болни студио го казва, има 95% истина и ние му вярваме. Вярваме. Надяваме се, че няма да бъдем излъгани този път. Добре, ако изберете някакъв депутат, имате ли начин, ако той ви излъжи да го махнете от парламента? Не. Не, не може. Защо не се борите за това? Не може да го махне. Защо не се борите за това? Да има механизъм да го махнете? Трябва да има механизъм, да. Трябва да има, да. Трябва да има, да, но те са неприкосновени. Според мен и според много други, които му забикалят, е така. А какво е отношението на така към младсинствата? Аз мога да ви кажа с пълно право, че тук се прави някаква, как да кажа, изопечаване. Да. Аз съм проведник на атака от основаването. И никой от нас няма нищо против. Няма нищо против турците, против. Айде да ни кажа, против ромите, против другите. Никой от нас няма такова нещо. Ето аз, например, къде живея, има такова турски семейство, живее в моя флот. Абсолютно винаги им помагам, узваваме се, имаме се, почепваме се, нали? Това, значи ние не се мразим. Ние имаме против не турския народ, не против циганите, а против ДПС-то и тяхната върхушка. Ето това ние имаме против тях. И циганите също има много честни хора. Даже аз имам моя близка е женина за... А направо казвам за циганин казвам. Живеят добре, честни хора са, почтени са те. Работят, разбирате ли ма? Нито крадат, нито убиват, нито нищо. Ето това е лошото. Не сме против, смисто сигани, не против турци, не сме против върхушката на ДПС. Нали, вие ме питахте за мъжовата. Ето, не сме против тях и против циганските там. Казвам те, как му казваха сиганите на тяхните хора. Богдо или как да им кажат там, ръководители, които грабят, които ги ограбват. Постоянно се треби, че дават много, че пристигат много помощи за мълцинствата, нали, за да ги интегрираме, за да се интегрират при нас. Но тези средства не отиват до обикновените сигани. Не отиват. Всичко се ограбва от ръководството. Ето това е. Не, Атака и нека да се знае, аз не знам вие откъде са, но нека да се знае, че Атака няма нищо против, нито против обикновения турчин, нито против обикновения циганин. Имаме против ръководството на Дуган, на Дуган, който лъжат не само нас, ограбват, но ограбват и собствените си. При нас там, да ви казах, има там много понатия турци, които се пишат турци са, така че, да. И никой от тях не одобрява тяхната политика. Говоря за ръководството на ДПС. Ето това е. Това е цялата работа. Това е цялата работа. Няма. Ами аз мога ли там вие откъде сте? Съюз на българските журналисти, да. Еми това е. Благодаря ви и аз. Приятен път. Все пак ме разбрахте, нали? Моля ви се, да правда си. И че ще бъда, ако ще се вложи някакво интервю, ще бъда показан правилно. Пак това записва, да. Няма за изтрия сгуба. Да, това което съм казал. Много ви благодаря. И пак ви повтарям, трябва да знаете и журналистите, че се води много известна атака против. Пак го казвам, атака против нас, проведените на атака. Ако атака се води заради някои изказване на вашите лидери, да, имаше, които имат антиеврейски, антицигански, антитурски. Имаше, поначално да, но това бяха избори, това вече няма. Това са опасни неща. Бяха, да. Не трябва да се играе. Но вече всичко се улегва. Дай Боже да не е било искрено. Да, не е било искрено. Ние искаме да имаме мир, да си живеем спокойно, И ще ви кажа пример сега. Ако вие сте българин, аз съм циганин, сега направим едно и също престъпление, разбирате ли ме? Ваш ще осъдят като българин, а като българин ще осъдят, аз като циганин, мен ще ме държат там
24 часа и ще ме пуста и никой няма да ми търси отговорност. Вие знаете ли, че в затворите 80% от прибраните са цигани? Знам, да. Знам, да. Не е съвсем така. Но сега вече е така. Аз ви казвам, това, което е. Затворите 80%. Да, така е, да. Така е, да. Така е, да. Добре. Жалко, че децата ни, съдовете ни бягат навън, защото нямат... Ето, аз съм успевал и сина ми, и дъщеря ми са тук в София, защото в Пея няма работа. Няма работа. Гладуваха си места, децата им гладуват, няма работа. Аз съм с 129-я пенсия, с нищо не мога да им помогна. Ето сега ще отида при дъщерята да ги видя и утре се отива. Да, благодаря ви и на вас, всичко хубаво. Някой дисиденция, ако си свил, кажи, дай да сам да изкарам някой лев. Дай не. Мога ли? Всички са бандити, само аз съм чистия. И се обръща към тях, вие сте моите саратници. Значи той като Левски вече. Това национализъм, майка да си е много опасен. Винаги е бил страшно. Много опасен, да. Чакай една спочка. Чакай, че там се развива някакво действие. Хората. Thank you.
Сега ще ми свърши късет. Не мога. Държали така, за да вземат касетата, да изминат, че свършва. Ето, гледайте го. Thank you.
за нощ.